Видим Вест следи изборите и тази неделя с студия и коментари през целия ден. Припомняме, че на първи тур нашата медия бе единствената в региона, която през целия ден имаше включвания, анализи и коментари и ви държеше в течение за изборните новини. И тази седмица продължаваме в същия дух. Кой ще стане новият първи в неделя? Всички коментари и обзорни студия през целия ден в неделя на vidinvest.com. Следим и постоянните резултати директно от ЦИК и районната избирателна комисия в Видин.